Това е светлината на ума. Студена, планетна. Дърветата са черни, светлината е синя. Тревите трупат пред мен тъгите си, сякаш съм Бог. Будат ми пръстците, шептят ми за своята кроткост. Призрачни, дивни мъгли витаят из тоя кът. Отделено дома ми сред от надгробни камъни. Просто не виждам къде бих могла да отида. Луната не е врата. Тя е всъщност лице, като кокълче бяло, съвсем разтревожено. Тя влачи морето подира си като черно деяние. Устата й нямо, отчаяно, аз живея тук. В неделя камбаните трясват двукратно небето. Възкресение, утвърдено от 8 огромни езика. Накрая те всички трезво кънтят имената си. Тисът сочи нагоре. Той има готическа форма. Очите се вдигат след него и срещат луната. Тя е моята майка. Не е тъй добра като Дева Мария. От сините одежди излитат прилепчета и сови. О, доброта! Да можех да вярвам в нея. Светето лице, омекотено от свещите, свело, към мен специално кротките си очи. Аз падам отдавна. Облаци разцъфтяват, сини, мистични, над ситните звездни лица. В църквата всички светци ще са сини, ще плават на нежните си нозе над студените пейки с лица и длани втвърдени от святост. Луната не вижда това. Тя е дива, плешива, а тисът вещае на друга мрак. Мрак и мълчание.